Уважаеми съграждани, скъпи кандидати за кмет на Търговище. Тази вечер, само няколко дни преди решителният, бих казал, избор, в Търговище ще се състои този диспут между петимата кандидати. За съжаление, не се озова титуляра досегашен вече 2 мандата доктор Дарин Димитров, но мисля, че той губи от това, че не се яви, защото колкото повече си на върха, трябва толкова повече да се срещаш с опоненти, с хора, с граждани, за да видиш кое одобряват, кое не одобряват, къде е така, къде е онака. Затова аз мисля, че срещата ми с тези млади хора, не само за мен е една, макар на тези години, една истинска школа да видя как мислят, как ще действат младите хора, но и за вас да видите какво да очакваме в бъдните 4 години. От тях искам само едно. Ние ще обявим долу-горе регламента по различните въпроси, по колко минути. Даже тук съм си донесъл едно звънче, да видим при някоито и да даваме знак, че да не се отпускат, дето се казва. Но във всички случаи, мисля, че дебата ще премине на много добро равнище и вярвам, че те никога няма да се повлияят от това, което чуват от нашите депутати в Народното събрание и от нашите политици някой път по мегданите в България. Тоест, може да критикуваш, може да изказваш слабостите на другия, но не и с цинизъм, не с думи, които са извън речника на един средно интелигентен дори човек. Така че вярвам, че диспутът ще премине на много високо и полезно равнище. И така, тук са Васил. Чакай да се взема това, да не сбъркам някъде. Тук са Васил Стефанов от Има такъв народ. Младо, хубаво момче. Тук е Красимир Русев от Политическа партия Свобода. Тук е Маринела Динева, партия на Зелените. Тук е моя адаш Радослав Бойчев от БСП, Възраждане и други политически сили. Тук е и Стефан Асенов, той е на последно място по азбучен ред от ПП и ДБ. Така че във всички случаи виждате онези кандидат-депутати, които са се заявили и ще чакат отговора на избирателя след 4-5 дена, са тук, ще изложат своите виждания, ще изложат своите притеснения или радости, а това ще е от полза за цяло Търговище и за цяла Търговишка община. Искам подред, както е така, да започнем с това. Те да се представят своите визитни картички и след това вторият въпрос ще бъде защо решиха да се кандидатират за кмет на Търговище. Заповядай, Васко. Здравейте, казвам се Васил Иванов. Бях цял живот в град Търговище. Завършил съм спортното училище на град Търговище, след което записах колежа по туризъм към Икономическия университет на град Варна. Там завърших на 23 години. От 14 годишен работя всяко лято. Откакто съм станал на 19 години, работя и през цялата година. На 23 години срещнах съпругата си, с която съм и до ден днешен. Имаме 2 прекрасни деца. Стефан на 8 години и половина и Крис на 2 години и 8 месеца. Занимавам се с бизнес доста години, както помагам и с семейния бизнес на родителите ми. Да, благодаря. Вземи това. И така, сега си ти, скъпа. Здравейте, казвам се Маринела Динева Йорданова. И аз, както колегите тук, съм родена в Търговище и съм израснала тук и целият си живот съм прекарала в град Търговище. Образованието ми е висше образование по български история с педагогическа правоспособност, както и право с юридическа правоспособност. Преди време съм работила като журналист в местната телевизия, а след това като юрист вече 20 години юридически стаж в Агенцията за приходите. Омъжена съм, имам 2 прекрасни дъщери, едната от които вече е реализирана след завършено висше образование, другата е ученичка в първа гимназия. В тази моя визитка би включила много дейности, с които съм се занимавала през годините. Работила съм заедно с неправителствените организации, третия сектор, като доброволец и при реализиране на различни проекти.
Регистриран медиатор съм в регистъра на Министерството на правосъдието за извънсъдебно решаване на спорове. Водила съм различни дела, с които да защитавам правата на децата и правата на гражданите на Търговище, с което вероятно съм известна в града. Представям, т.е. мотивите ще си посоча после. Да. Краси, ами сега си ти. Аз искам да ти благодаря, че ти беше основната фигура, за да се проведе точно тук и така нататък този диспут. Благодаря ти от моя име. Аз не държа да бъда в никакъв начин с някакъв бонус, но наистина, преди да кажа две думи за себе си, аз се радвам, че въпреки липсата на шестия кандидат за кмет, в края на краища аз много държа на тези традиции, които много трудно се създават, лесно се разрушават, но факт е, че Търговище тази вечер провежда своя дебат. И това е след като през 19-та година пак горе-долу същия кръг го провали. Този път вземахме нещата чисто организационно в по-здрави ръце и мисля, че ще бъде полезно за всички жители на общината, разбира се. Иначе някакви думи за себе си, на 53 години, роден в Търговище, щастливо женен, 3 пораснали вече деца, дядо, 6 годишен внук. Така бих казал, като се огледам на тази авторитетна маса, малко ветеран в местната политика, далечната 95-та, понатрупах стаж, опит, бивш общински съветник, активен в мандата 99-2003. И така, въпреки някои сега публични квалификации, аз мисля, че това не е в никакъв случай негатив. Политиката е бягане на дълго разстояние. Аз мисля, че във възрастта, в която се намирам, така и с опита, който съм придобил, а пък и с примера, който съм дал, мога да защитавам обществения интерес. Край на краища избора е за кмет на община на всички жители. Около 50 хиляди в нашата община. Нека хората да преценят. Благодаря. Сега на моя адаш Радослав Бойчев, който е представител на БСП. Това искам да ви поправя. Ще съм независим кандидат за кмет, подкрепен от политически партии. Но искам да приветствам идеята, която се зароди. Благодаря на всички кандидати, че са тук днес. Нали, пак с кратката анотация, че има и липсващ, към когото аз лично имах доста въпроси. Но това е действителността. Това е идея, която трябва да бъде заложена във всеки един избор. Накратко за мен, на 42 години, от град Търговище, щастливо женен, имам 2 дъщери. Тук съм завършил средното си образование в техникума по икономическа информатика, специалност счетоводство и контрол, която специалност към момента е маломерна паралелка, за което много съжалявам, но това е действителността, за което може би ще говорим и по-натам за съобразяване на образованието и производствените нужди на общината. Впоследствие завърших висшето си образование в Академията на МВР, магистърска степен в Югозападния университет национална сигурност и в момента още една магистърска степен в военноморското логистика. За кратко бях и народен представител в 46-я Народно събрание. Към момента работя за голям местен бизнес в нашата област. Специално отговарям за кадрите, подпомагам ги в техните решения, отговорностите, които трябва да носят. И това е накратко за мен. Да. Благодаря ви. И ни остана Стефчо Теле, да чуем Стефан Асенов, представител на Промяната и на Демократична България. И аз първо искам да благодаря за организацията господин Черкезов, а и както чухме на господин Русев за инициативата. Казвам се Стефан Асенов, на 31 години съм. Тук съм възпитаник на основно училище Христо Ботев. След 7 клас се преместих да живея в град Правец, където завърших Националната гимназия по компютърни технологии и системи, а след това завърших висшето си образование в чужбина, в Англия, в университета Ковентри, автомобилен инженер съм. Работих няколко години като мениджър на инженерни проекти в Англия, като съм бил в постоянен контакт и
в постоянни разговори с Jaguar, Land Rover, Aston Martin. След като се прибрах преди 5 години в Търговище, станах производствен директор в местен завод, като той беше в хранително-вкусовата промишленост. И миналата година, горе-долу по това време, бях и кандидат за народен представител, където събрах достатъчно преференциален вод към моята формация, към Продължаваме промяната и успях да изместя листата. От началото на годината съм и областен координатор на Продължаваме промяната, като лятото бях и номиниран за кмет от нашата формация. Ами аз лично реших да се кандидатирам за кмет, защото от съзнателния ми живот след 18-19 годишна възраст виждам как се управлява градът, как спорта запада, как градът от чист подреден град, може би с изключение на някои от парковете, някои от градините, всичко се прави с цел, с използване на обществените поръчки за определени хора и фирми, като не се гледа като цяло благото на града, ми се гледат определени групи от хора да са добре, така да кажа. В същото време хората, които работят в администрация, община, имат страшно много хора, които са след пенсия и за пенсия и в същото време не се дава никакъв шанс на младите хора да се развият кариерно в града, което смятам, че на днешно време не е логично и не е нормално да се случва. Имахме страхотни традиции на спорта, футбола, както знаете, футбола с тези години не бяха дадени да ги отпразнуваме. Помним светкавица в Е-група, помним светкавица за малко в А-група, помним какви футболисти са играли тук. Помним и залите ни в какво състояние бяха. Ние сме единствения град, който е бил с 3 лицензирани стадиона в България. Сега знаете на какво приличат стадионите. Смятам, че като млад човек с много енергия и приятели и екипа, с който работя в момента, смятам, че има с какво да допринесе градът да изглежда по съвсем различен начин. Различни са мотивите, заради които съм се кандидатирала за този пост. Първо, защото получих доверието на партия на Зелените, които, макар и малка партия, знаят за моята зелена политика, така да я нарека. От години се опитвам да защитя зелената градска среда на Търговище. От години се опитвам да допринеса за подобряване на средата, в която живеем, по различен начин. Не знам доколко успявам, но мисля, че като кандидат за кмет и като кмет бих могла да допринеса в много по-голяма степен за подобряване на тези условия. За Търговище е много важно да възстанови имиджа си на зелен град, защото напоследък, последните 8 години, зелената градска среда поголовно се унищожава и това нарушава начина на живот на всички ни и влияе много негативно. На следващо място искам да посоча, че от години следя административния живот в община Търговище и всеки път се чувствам неудобно, когато хората споделят колко засегнати са от недобро отношение, от недобрия модел, който им се предлага на обслужване. Смятам, че с всичките умения, знания и опит, които имам, натрупани през годините, бих могла да допринеса за повишаване имиджа на нашия град. И то не с друго, а именно с това, което засяга всички, а именно административното обслужване, обслужването на инвеститорите, обслужването на всички сфери на живот. Най-общо би ги казала така, да се погрижим за хората, за животните, за природата. Другите мотиви, които ме водят към тази идея, е, че всъщност съм в такъв период от живота си, в който съм добила, според мен, знания и умения и бих могла да отделя още 4 години, за да бъда в полза на обществото. И не на последно място ще посоча, че мисля, че Търговище е време да бъде оставен в ръцете на една жена, която да се погрижи за подобряване на живота на всички и да направи един голям скок във времето
за да навакса и да се чувства равностойно сред всички общини в цялата страна. Значи аз ще бъда по-лаконичен, но така, според мен е в моя стил по-точен. Слогана на нашата кампания е да си върнем града. Сега противно на налаганата 8 години версия, че едва ли ние сме супер благоденствали и досегашният кмет Димитров бил развил на някакво мега ниво Търговище. Аз твърдя точно обратното и мисля, че в това, което слава Богу видя бял свят и го издадохме, всеки може да се увери. Не си прави реклама, но просто искам да ви кажа, че тези смешни хейтови, нали, от безспорно негови приближени или привърженици няма никакво значение, защото за мен винаги истината е била най-важна, но не може, аз до някъде и съм ядосан, защото не може в края на 23-та година ние като областен център станахме за смях, без толкова години, без местно радио и телевизия. Вчера да ходим в студия в Разград, да направим едно интервю. За какво говорим с Черкезов? Вие сте доена на местна журналистика. Така ли се развива? Това ли е европейското развитие? Или са много силно видимите резултати? Ще бъдем и по-конкретни по-късно, но затова ви казвам, че искам този сблъсък да беше тук пред вас, нали? Да дойде обновителя, нали? И да си поговорим в край на краища, но той ни издържа, нали? Значи неговата версия е фалшива. Това е голямата битка между двете версии. Аз съм против този наложен модел на управление, който е част от прехода, защото аз съм свидетел на този преход. И мога да ви кажа, че е крайно време ние да скъсаме с това пагубно минало, защото за сметка на 2-3 човека, които придобиха атрактивната общинска собственост, всички други са борим да оцелеем. Не е това модел на развитие. Благодаря. Те мотивите са доста сходни с преждеговорящите, тъй като на мен също спорта ми е болна тема, но начинът на управление на нашата община, дефицитите, които установявам аз, че там се мисли мандатно, там не се мисли стратегически. Как би следвало да изглежда града, общината след 10 години, 10-15 години, защото проектите, които трябва да бъдат заложени част по-скоро, могат да отнемат и тези години. Може и претенциозно да звучи, но реално е така. Административното обслужване и социалните услуги също трябва да бъдат издигнати на висота. Аз също съм пряк свидетел на сблъсъка ми с администрация, личат си хората, които наистина искат да помогнат. В крайна сметка се целим към една открита, достъпна община, в която да бъдат решавани реалните проблеми на хората. Кмета трябва да бъде, или градоначалника, трябва да бъде градоначалник не само на града, ами и на малките населени места. Може би до момента съм обиколил около 21 или 22, ще ви излъжа, населени места, в които те не са го виждали. Безводието е много сериозен проблем, а имаме злато отдолу под нас, което трябва да използваме. Разбирайте минералните води. Че в този ред на мисли състоянието на спортните бази е отвратително. Аз като човек от спорта започнал с лека атлетика, тук след присъстващите има и лекоатлети, треньори, знаят много добре с какво разполагахме. Болно ми стана, когато отида да видя работнически стадион. За футболния не искам да коментирам. Волейболната зала си викам волейболна, въпреки че е баскетболна зала. Тя е отдадена 10 години на баскетболния клуб, без да бъде допитан никой. Нито хандбала, нито волейбола, нито футзал. В крайна сметка трябва спорта да е на едно ниво, на равно ниво. Намирам дефицити в работа на настоящата общинска администрация поради липса на екипност. Много проекти можеха да бъдат реализирани, много средства можеха да бъдат усвоени. Господин Димитров се ползваше и с комфорта на централната власт, когато премиер беше господин Борисов. Там, знаете, с постановление се раздаваха средства на калпак, ако щете. Има достатъчно примери за работещи общини и работещи кметове. Темата за сметосъбиране също не е за подценяване. Как можеше в Бургас да бъде наложен нова система за сметосъбиране, като когато говорим за зелен чист град. Така че много са темите, които могат да бъдат обсъдени. Дума за нататък, когато се излагате и своите не знам. Сега Стефчо Асенов
Благодаря. Както казах по-рано, аз съм човек, който в целия си съзнателен живот съм прекарал в частния сектор, в няколко различни индустрии и в Европа, и тук така фокусирано в България, в Търговище. Какво виждам аз в досегашното управление? Виждам, че се прави някакъв санитарен минимум, който на прима виста е достатъчен за живущите тук в града явно, но в същото време ние не виждаме никакъв прогрес за нашия град. Не виждаме повече работни места, виждаме повече закрити работни места. Не виждаме бизнеси, които да предлагат високо заплатени места. Казахме, че доста работни места бяха закрити през последните няколко години и според мен общината може да направи такъв скок в прогресивното мислене, че да бъде мост между инвеститорите, които искат да инвестират на друго място, освен където са сега. В същото време общината може да подпомогне за правилното или така в правилната посока да натисне за образованието, да се обучават кадри, които реално нашата индустрия местна изисква. И с опита си, както споменах, в частния сектор, също имам чувство, че нашата администрация в момента работи по такъв начин не да помага на обществото и на бизнесите, а по-скоро даже да ги спъва. Знаеме, че становище в момента се получава, ако не ме лъже памета, може би юристите в залата ще кажат, че се отнема 14 дни, но 14 дни за един обикновен гражданин понякога са твърде много. В същото време и за бизнесите 14 дни не са малко, ако става въпрос за отваряне на нови работни места. Така че това са причините, поради които аз исках да се кандидатирам за кмет. Просто трябва нашия град и нашата община да се превърнат в една европейска, ние трябва да се превърнем в една европейска общност, където и малките населени места, и големия град да работят заедно за развитието и привличането обратно на нашите сънародници и съграждани, които са излезнали от тук. В последните 8 години може да видим как градът ни в какво състояние е заприличал, как улиците се почистват в последните години, как зимата се почиства всичко, как домът за възрастни, хосписа, който е долу, трябваше според мен да бъде държавен или общински, да подпомогнем нашите възрастни като нашия единствен дом, доколкото знаме в дома в Съединение. Имаме дневен център, който е срещу първа гимназия, но той е до 5 часа. Хосписът е крайно скъп според мен. По какъв начин да им помогна за възрастните хора, които не са малко в нашата община. Като изключим това, казах също и за администрацията, нали, как доста хора са след пенсионна възраст, а в същото време не се дава път на младите. Как аз като гражданин ходих с мои познати да се молим едва ли не на Дарин да оправим залата, която е долу на работническия стоян, която ние всеки път забърсваме по един час, за да може още един час да поиграем там след дъжд. Стадиона на какво е заприличал, как децата ни в същото време общината отпуска водичка с круасан за тях, по време на мач в Русия в същото време се събира втора такса, не знаем защо. Как ние едно време с уникално малко средства ходихме да спортуваме. Смятам, че доста хора, някои дори от ще могат да потвърдят на какво ниво беше футбола в юноши, младша, старша възраст, без никакви средства, но с треньори на място, които имаха хора, които да ги наглеждат. И нещата се случваха, както беше с борбата и с другите спортове. Както и Радо обяви за залата по баскетбол, защото аз съм по-млад, така и викаме. Тогава правихме страхотни турнири по футбол, зимни, на които присъстваше целият град. Имаше правостоящи хора. В същото време тези ценности, малки празници за града, лека по лека се забравят. Да не коментираме както така краси за медията и като цяло за всичко, което се публикува в интернет, където и да е, всичко е едни хвалби на ГЕРБ и на сегашния кмет, просто на дадени точки и цели, които са дадени в момента. Но в същото време не се отразява нищо лошо, нищо от, примерно дори и Таргото, колкото и малка страница да е във Фейсбук,
Доста повече неща се показват там от негативното за последните 8 години. Единственото лошо там е, че нали, хората се убият един към друг и привържените негови коментират по лош начин хората, които реално показват проблемите на града ни. Сега вас каква оценка даваш по счетоводна система? Тройка за участие. Аз ще се опитам да бъда кратка с уточнението, че аз не мога да опрекна само единствено доктор Димитров за проблемите, които съществуват в нашето общество. Значи управлението на общината следва да е, нали, отговорността не е само негова, но и на Общинския съвет, тъй като компетентностите са разделени. Въпреки това, през последните 8 години Общинския ни съвет абдикира от задълженията си. Дори се стигна до посочването на едно такова правило в правилника на Общинския съвет, че предложения може да прави само кмета, нали, което дори противоречи на другото законодателство, тъй като законодателна инициатива имат и общинските съветници, имат и гражданите по друг ред. Но в нашата община така трудно е да се разграничат тези функции наистина и може да се приеме, че наистина вероятно цялата отговорност поема кмета. Само да нахвърля онези неща, които чисто юридически и чисто административно не са наред, вероятно не само последните 8 години и по-назад във времето. На първо място нормативната база на местното ни самоуправление. Мога да твърдя, че наредбите, по които работи община Търговище, са анахронизъм. Много от тях уреждат правни отношения от преди 10, ако не от преди повече години. Доказателство за това са и поредица от дела, които съм образувала в административния съд с произнасяне на съда за незаконосъобразност. Най-фрапиращи са незаконосъобразността на наредбите за местните данъци и такси, наредбата за зелената градска среда. Имаше една наредба за кучетата, която отмениха, наредбата за опазване на обществения ред и така нататък. Почти всяка наредба има несъответствие с закона, което според мен е много голям порок в цялостното управление на общината и не може да бъде коригиран последните 8 години, независимо от усилията, които полагам аз, съда, нали, създаване на указания. На следващо място имаме много лош спомен от неизпълнените обещания, дадени на първите, нали, преди 8 години, преди 4 години от кмета. Аз само ще посоча едно от тях, което според мен е така доста показателно, че всеки път ни се обещават да се изгради булевард Митрополит Андрей в онази част от реката, в която изобщо не прилича на булевард. И това не се случва година наред, дори по отношение само на проектирането на една малка част от него. Иначе има много неща, които наистина чакат своя ред и не знам по каква причина не се случват. Заради това мисля, че периода на управление на тези 8 години може да се определи като едно пропуснато, изгубено време и пропуснати, изгубени възможности. Сега няма да се повтарям с колегата, но наистина знаем как пропуснахме възможността, тъй като и кмета да е от ГЕРБ и управлението да е от ГЕРБ и да успеем все пак да усвоим средства, с които да подобрим живота в Търговище, да реализираме проектите правени още от мандатите на предходните кметове. Мисля, че много голям проблем е липсата на правилна преценка във връзка с различни инициативи на други граждани. На граждани просто. В този смисъл ще посоча случая, в който гражданите направиха подписка и използваха възможността по специалния закон да внесат лично предложение в Общинския съвет. Може би няма да спомена сега точно какво беше това предложение, тъй като не съм поискала съгласието на хората, но Общинския съвет уважи искането на гражданите, но кмета на общината подаде жалба,
за оспорване на решението на Общинския съвет и по този начин се изправи не само срещу Общинския съвет, на който е изпълнителен орган, но и срещу обществеността. Това за мен е поведение, което е недопустимо за един управник. Поведение, което граничи с безразсъдство. И само накрая ще кажа, че последните наистина няколко седмици виждам какво е състоянието и отношението към малките населени места. Те просто са забравени от Бога. Дори са забравени от Бога сградите на кметството. Сградите на кметството не приличат на административни сгради, те приличат на някакви изоставени и саморушащи се сгради, което е едно отношение не само към общината, към общността ни, но и към цялата ни държавност. Така че много са недостатъците, които могат да бъдат посочени. Може би на последно място ще посоча моята инициатива дървото на Славейковото училище да бъде обявено за вековно дърво, което е обстоятелство, което настъпва дори с времето, нали? След като станат 100 години, това дърво трябва да бъде регистрирано като такова. Поради направения отказ от страна на кмета Димитров, това не се случва и до ден днешен. Така че няма как кмета да се изправя срещу инициативите на гражданите и за мен това отношение е недопустимо. И каква оценка? Не мога да се ангажирам с оценка, няма такава ниска оценка. Аз съм, въпреки всеобщо създаденото мнение и така съм добър човек и една голяма тройка по милост ще му запиша със сигурност и мога да ви кажа, че парадоксално на никой мандата, от неговия мандат не почва нищо и няма и да свърши. Сега, парадоксално е за мен, че след като в 3 бели книги описа големите провали на Мирев, благодарение на които дойде на власт Димитров, той не ги докосна 8 години. Сега за мен връзката е много ясна, кой на кого е ментор, също съм писал много и съм говорил, не искам да се повтарям, но ние нямаме в демократичната история на Търговище след 10 ноември 1989 година толкова непътуваш кмет, 10-20 лева командировъчна на 3 месече, като куриер до София, имах възможност да го кажа. Кмет, който се опита да бъде 2 в 1 8 години, което за мен е абсолютно недопустимо. Нямам нищо против неговата квалификация, лекарска и така нататък. Той може да се поддържа спокойно в ЕМБАЛ, държавната ни болница, но не и по договор с каса. И няма как да имаме и други резултати, въпреки възможностите, техно управление. Бойко Борисов, тук на Цветан Цветанов, колко пъти само дето публично не му целуваха ръцете, ние ги помним тези моменти. Чудеха се кой на кого да благодари. Да, окей, първия мандат отпуснаха пари, да, реализираха се проекти, които бяха заварани от него, не бяха направени от него. Но втория мандат, аз мисля, че няма с кого да се похвали. Така че тройка по милост от мене, да е жив и здрав и да беше дошъл. Вижте, в крайна сметка оценката ще дадат хората на 29-ти. Мен спорта ме е научил да бъда спортсмен, но аз също разглеждам, както госпожа Динева, не еднолично господин Димитров. Аз го разглеждам като него и екипа му. Дори със секретаря на общината. Моята оценка е посредствено управление, в нисходяща градация, пропуснати много възможности, с много потенциал за работа. Да, вярно, наследени много проекти, много наследени проекти, които в момента намират своята реализация. И Търговище е град с възможности, които мисля в следващия мандат хората решат да ме изберат, да го демонстрирам. Благодаря. Аз първо искам да кажа, че може би не е много правилно да говорим за човека, който не присъства, но пък в крайна сметка ние сме му дали тази възможност и той не се е отзовал. Вие казвате, че не е редно да се критикува самата личност кмет или по-точно Дарин Димитров, но в крайна сметка той е
координатор на политическа партия ГЕРБ и той е човек, който кадрува в общината и въобще в държавните структури, тъй като, както казахте преди малко, той е част от партията, която управляваше толкова дълго време. Не мога да си кривя душата. Действително има позитивни неща, които се случиха в града ни. Примерно пътищата ни са доста добри. Не е така, както примерно в съседни области. Даже направиха се някои други паркове, обаче пък вие казахте, че реално това са проекти, които бяха поставени от предишните управляващи. И сега един от проектите, който се завърши, тази новата улица между 3 март и казармите, наистина добра, двулентов път, хубав, нов, като стъкло, обаче в крайна сметка на колко хора помага. Той помага на 100 човека дневно, които минават по този път, а пък реално тук съседната улица, която е до нас, Васил Левски, ако се загледате, има майки с деца, с колички, които бутат, на тях им се налага да минават само по платното, по плочките, така да се изразява. Пък паветата не са. Разлепените. Да, разлепените плочки, да. Така че, мисля, че доктор Димитров, колкото и да е добър лекар, той доказа, че не разполага с уменията да се обгради с хора, които да му помагат на него. В същото време той не приема критика. Знаеме за предишните областни управители. Митко Стайков му беше вътрешна опозиция. Той се погрижи да изчезне тази вътрешна опозиция. Така че аз като човек, който винаги е работил с екипи и в екип, мога да кажа, че търпя критика и е редно всички от нас, който и да бъде избран, да търпи критика и да се получава от по-опитните и винаги да преценява предложенията, които се дават на среща, дали действително ще помагат на нашата община. Ако ме питате за оценка, както казах по-рано, санитарен минимум, така че 3,49. Не успя да събере за четворка. Среден. Ако вие станете кмет на община Търговище, кои са вашите основни намерения, амбиции, проекти, които ще защитите, за да се направи крачка, ако не и повече напред в развитието на Търговище? С други думи, сега ще изложите най-важното, което ви е накарало да кандидатствате. Аз ще бъда по-кратък. Да. За мен най-важно в следващите 4 години е... Тогава ще звъня, но вие сте в рамките на 4 минути. В случай на доверие от съгражданите ни, за мен най-важно би било първо те да бъдат чути, второ да открием филиал на някои от висшите учебни заведения в града ни, което ще доведе до свежа кръв, така да кажа. Млади хора, които част от тях може би биха останали в града. Даване на възможност за кариерно развитие, както обясних в администрация, в община и всички наши длъжности в града. Прозрачност на управлението, като прозрачност имам предвид всичко да бъде изнесено в медията, да се възвърне вестника и като цяло традициите, нали, в медията, да може всичко да бъде прозрачно за всеки един граждан, той да има достъп до какво се случва в Общинския съвет, какви решения биват взети и да възвърнем традициите в спорта, защото спортът е дисциплина, спортът помага на децата да се развиват и помага общо взето в доста голяма част от живота на един човек. Смятам, че на малки крачки, но крачки, които са напълно постижими, особено с добър екип и подпомагане от партията, смятам, че наистина се дощивим в следващите 4 години да се случат. Благодаря, Васко. Сега Маринела ще каже. Ами аз мога да обобщя. Ако станеш кмет, няколко думи. Това съм си го и, как да кажа, издигнала като лозунг.
Хората в община Търговище заслужават законност и прозрачност в управлението, справедливи данъци и такси, грижа за селата, чист въздух и зелена градска среда. Тези 4 компонента обединяват толкова много работа, че не знам колко време е необходимо да се изложат всички тези дейности, но изхождайки от предходния въпрос, където казах какви са недостатъците на общината, мисля, че на първо време трябва да започнем с нормативната база. Създаване на нови подзаконови нормативни актове, наредби с един добър екип, да предложим на Общинския съвет, да приемем така, че всички отношения в община Търговище да съответстват на българското законодателство и на европейското законодателство. Прозрачност в управлението също допира до един много съществен въпрос, който мисля, че е така в приоритетите и на Красимир Русев. Създаване на медийна среда. Медийна среда. Аз работих толкова време в медиите и знам как дори само по време на избори целият град стоеше пред телевизора и гледаше такъв диспут да се води между кандидатите за кметове и кандидатите за общински съветници. Как наистина града кипеше в тази атмосфера и хората бяха наясно, имаха гражданска позиция и правеха къде е по-прецизен, къде е по-малко избор. За мен е въпрос на воля и малко ентусиазъм да бъде създадена такава медийна среда в Търговище. Справедливи данъци и такси, още с встъпването на новото управление на Търговище, независимо от това кой ще бъде кмета и кои ще бъдат общинските съветници, по закон, считано от 25-та година, държавата ни вече години наред, по-късно от момента, в който трябваше това се случи, 2011 година още, сме ратифицирали европейския регламент. България трябва да въведе режима на плащане на таксата битови отпадъци според европейския принцип замърсителят плаща. Това беше отлагано от повече от 10 години, тъй като някои общини като нашата заявяваха, че нямат капацитета да го организират и да го направят. Някои общини обаче го направиха и показаха, че не само Европа, ами и България може да тегли количеството изхвърлени отпадъци. Едновременно с това теглянето на отпадъците не е просто за да се изчислява таксата смет. Тя е коректив на намаляване на замърсяването. Говорим за сметищата и за постоянното запълване на клетките, без да използваме този механизъм, а именно да ограничаваме изхвърлянето на отпадъците именно с таксата смет. Това трябва да бъде направено вече волю-неволю и още от първия ден на новото управление трябва да бъде започната кампания за изменение на нормативната база, т.е. създаване на специална такава, както и за провеждане на огромна разяснителна кампания сред гражданите, за да се получи наистина това, което очакваме да се случи от началото на 25-та. Грижа за селата. Казах, че плачевно е състоянието. Би могло наистина да се помисли за разпределението на данъците и таксите, така че бюджета да подпомага и малките населени места. Чист въздух и зелена градска среда. Това мисля, че отново е свързано с създаването на нова нормативна база, създаване на нова наредба за зелената градска среда и масово залесяване на града. Възстановяване на състоянието от преди 8 години, създаване на пояси, защитни пояси от замърсяване около града, такива каквито е имало преди години, но поради политиката, която води настоящото, т.е. досегашното управление, бяха унищожени. Със сигурност, така или иначе, те мерките са по-спешни и по-дългосрочни. Аз обаче се опитам да обобща, за да вляза все пак и в времето. Категорично, сега няма какво да се крием нещата, говорим се едно към едно. Нов секретар, ново управление, ново ръководство, две думи да няма.
приключва търговията с политическо влияние в Общинския съвет. Значи те вечни оправдания, аз ги помня много добре от времето на Мириев, мен много ме натискат, няма какво да направя, айде ще му дадем това, ще му дадем това, нали? Винаги с такива оправдания приключват. Като те натискат, излизаш и го казваш на хората. Значи като сметнем изключително слабата медийна политика, за мен Община Търговище в момента няма пиар, то от доста време. Там други хора нареждат, сега нямам нищо против госпожата, обаче само да снима, нали, някой път, нали, някои прояви, на мен не ми е достатъчно. Нали. Това не е пиар. Има си форма, начин, публично, каквото да се случи, веднага го обявяваш на хората. Ма те тук манастирски шушукания, нали, от селски вечеринки, светленски характер приключват. Веднага възстановяваме Обществения съвет. Господин Черкезов ще бъде първия поканен, не на 3 месеца. По-къс период, допитвания, сверяване с пулса и мнението на хората. Значи, това му беше едно от обещанията на Дарин Димитров. Добре, 3 пъти и край приключи. Кой ги взема тези решения напоследък? Един много тесен кръг ги взема. Добре, до там ли докарахме пред 90 милиона бюджет да плачем за 2 милиона пълна заем 3 месеца преди да си отидеш? Коректно ли е? Не е коректно. Да бе дошъл да го питам. Провали ли се обаче заема? Ами за мен се провали. Ама никой не излезе като мъж да го каже на хората, нали? Съжалявам, това е реалността. Така да не се повтарям, разбира се, но веднага тръгваме да възстановяваме токсичната, убитата медийна среда. Ето го Шумен. Не е срамно от водещи кметови управници успешно да отидеш да вземаш пример и опит. Аз на времето помня много добре Син Черкезов, ви им дах тук и като съветник, още на Карагеоргиев, така, медието си е влияло. Купете нещо, нали, как успяха там, влезе тая голяма инвестиция, нали, хора от 2-3 области работят, нашите ни отиват. Те тук ни пуснаха бензиностанции големи, после, знаете, после и веригите забавиха, нали, само и само защо да уредим интереса на 2-3 човека. Няма да стане. Това просто приключва общественото над личното. Съжалявам, аз много и на темата жилищна политика, така съм навид. Никаква в момента жилищна политика. Ние сме единствената сигурно община областен център. За 8 години няма построено едно общинско жилище. Уния придобитите на 3 март на доизградената кооперация не е актив на Димитров. За съжаление, половината не можаха да ги ремонтират. Те стоят издадени от строителна замазка, не се ползват. Продаваме общински жилища с преференциална цени на служители на общината. Какво е това? И всичко е точно, нали? Значи тези неща приключват, те много добре знаят, че приключат и отделни хора в администрация, защото вижте, да се разберем, администрацията се назначава, тя не се избира се ръководството. Така че хубаво да ме чуят някои хора, това там, ако си мисли, че им е бащиния, не им е бащиния. И ще се направи преглед и на работа и на главния архитект. Аз също много се притеснявам, че той е най-непубличният главен архитект. Не съм го видял за 4 години веднъж да излезе, да обясни края на краища в този район, в този квартал, каква застройка. Ама тук се изграждат сгради 100 години напред, много след нас, нали? Ти формираш или деформираш града. Какво е това презастрояване? Всичко спазва ли се? После се чудим, нали, коли не могат да се разминем и така нататък. То се мисли. Поискал този инвеститор, дигаме му застройката, още 2 етажа. Защото да изкара пари. 2000 лева на квадрат, как ви звучи? На мен ми звучи ненормално за хала на Търговище. Така са погледнати реалността. 20-30 годишни ипотеки и така. Дума да ни става. Над 350 в момента картикирани семейства с жилищни нужди. Ама те стоят и чакат. Наемите всичките ги знаем колко са високи, нали? Така че да не прекалявам за времето, да. Сега си чуем Радислав. Благодаря. Аз смятам да съм открит кмет. Кмет, който да бъде на цялата община. Пътуващ кмет, тъй като настоящия не пътува. И ще използвам тази, за мен е дума, която не е подходящо да се използва. Трябва да се лобира за тази община пред централната власт. Да се привличат средства за нея. Напълно споделям реалното обществено обсъждане, че трябва да бъде възстановено. Обществен съвет, дали общински омбудсман, за връзка между гражданите, бизнеса и администрацията. Кметът не трябва да бъде скрит. Трябва да приема всякакви решения, трябва да приема и критики. Въвеждане ефективни практики в сметосъбирането, формиране на култура на събирането, зелен град. Напълно споделям идеята на госпожа Динева. Спортът. Спортът в моята програма е фундамент.
намираме се в такъв регион, че имаме достатъчно туристически обекти, а едва 16% от всичките туристи го успяват да го посетят. Туризъм и култура. Разбира се, че Славейкото училище е един от най-големите символи на нашия град. Там са заложени идеи, включително за извънкласни събирания, провеждане на такива форми на обучение, което трябва да си го пазим. Като говорим за образование, трябва да бъдат съобразени дуалната форма на обучение на нашите деца. Т.е. с производствените нужди на самата община. Да си градим кадри. Основният дефицит във всичките институции в бизнес е липсата на високо квалифицирани кадри. Това е основен проблем, който трябва час по-скоро да му се сложи край и да се върви в възходяща посока. Всичко това ще доведе до привличане на инвеститори, които да си харесат нашата община, да дойдат с инвестиционното намерение, да кажат, ще осигурим доходи за толкова хора, работни места. Така ще се даде една конкурентна среда, която неизменно доходите ще почнат да нарастват. Това е бича на нашето време. Водата, както споменахме, на много населени места, там е основен проблем. Това се случва в 21 век. Благодаря. Благодаря. Сега Стефан. Благодаря ви. Аз имам 4 приоритета. Те са вдигане на заплатите на хората, на живущите в нашата община, образованието, превръщането на Търговище в икономически център за Северна България и не на последно място по важност, облагородяването на градската среда. Как ще вдигнем заплатите? Ще се обособи екип, който да бъде в постоянен контакт с потенциални инвеститори от Европа или на изток от нас, няма значение откъде, които търсят къде да направят нови инвестиции, да се отворят нови мощности. Сега в момента автомобилостроението се развива със страшни темпове и ние като град, в който имаше ситуиран завод за производство на батерии, можем да бъдем точно този център за производство на батерии за новите електрически автомобили. Имаме кадрите, имаме перфектната локация. Казахме образованието. За мен е много важно образованието да бъде независимо от политиката или по-скоро политиката да бъде изкарана от образованието. Защото в момента се случва така, че партийни кадри са назначени в училищата и качеството на образованието не отговаря на нуждите на бизнеса и на региона. Както и господин Бойчев каза, ние наистина трябва да мислиме много усърдно за това как да подпомогнем на местните бизнеси и как да подготвиме бъдещите бизнеси, които ще дойдат тук, да имат кадри. Планирам да се обособят извън класни групи, които да работят върху това и както вие и госпожа Йорданова и господин Бойчев отбеляза, ще ви дам сега един пример. През 70-те години Португалия имат много сериозен проблем с метосъбирането и като цяло с боклуците. И в рамките на 5 години правителството прави така, че учи малките деца на разделно изхвърляне на боклуците и за 5 години действително този проблем изчезва. Така че ние наистина трябва да се фокусираме върху нашите деца и тяхното образование. Така, казахме, че ще облагородим нашата градска среда. Нямаме достатъчно паркове. В момента хората, които живеят около Скопие, горе в Запад 1, Запад 2, Запад 3, на тях им се налага да преминат през целия град, за да стигнат до Борово око и новият парк Роден кът. Така че така нареченото блато може да се превърне в един такъв много хубав парк за нашите деца, за отдих, за
млади майки, къде да се разкарват с децата си, с бебетата си, човек да си разходи домашните любимци. И както казах, Търговище да се превърне в център за инвестиции и да бъде сърцето на икономиката за Северна България. Ние сме в такава локация, в радиус от 100 км имаме Варна, имаме Русе, имаме Шумен, Разград, Велико Търново, Сливен е наблизо. Ние сме центърът на Североизточна България и ако се възползваме от тази наша даденост и се възползваме от това, че магистрала Хемус минава наблизо от нас, имаме хубава ЖП линия, която тепърва трябва да се обнови и да се, може би да се превърне нашата ЖП гара в интермодален терминал. И не на последно място да си използваме летището. Знаеме, че правителството на академик Денков гласува летище Търговище да се превърне в централата, откъдето ще се контролират всички бази на ХЕМС, на спешната медицинска помощ по въздух. И те са забелязали, щом правителството на академик Денков забеляза, че Търговище е на такава локация, ние също трябва да се възползваме от това наше преимущество и да възвърнем името на нашия град като търговски център на Северна България. Нашето изложение е по-старо, нашия панаир е по-стар от Пловдивския панаир, но в момента ние го използваме само един път в годината, а действително може в галерията може да се ситуират постоянни изложения, да било то автомобилни изложения, някакви изложения, които привличат инвеститори да търсят нови кадри. В чужбина, където бях аз студент, постоянно се провеждаха такива. И това е начина. Това е начина ние да успеем да го направим това нещо. И ще завърша с една мисъл на Зигмунд Фройд. Той казва, че 90% от хората не вярват, че нещо е постижимо, докато не се осъществи. Така че вярвам, че аз, ако съм следващия кмет, тези 90% ще са реално 0% и всички се вярват, че всичко е възможно. Благодаря. Сега полека отиваме към заключителната част на нашия диспут. Има доста въпроси от граждани. Аз съм ги така акумулирал върху няколко. Сега, не е задължително всеки да отговаря на тях. Който сметне такова, дето се казва да дигне ръка и да каже по този въпрос искам аз да отговоря. Сега, например, по първия въпрос съм сигурен, че Маринела ще отговори, защото хората крайно много се вълнуват кога ще бъдат възстановени телевизията и радиото в Търговище. Кажи сега. Господин Черкезов, аз си спомням времето, вероятно и ви ще си го спомняте. Сигурно. Когато Търговище, цялата търговишка общественост, точно така, всички бизнесмени закупиха акции от акционерното дружество, което беше и с общинско участие, за да се сформира търговишката телевизия. Това беше един акт на обединение, който, ако се повтори, ще се случи. Аз мисля, че също и общинската администрация има възможност да създаде условия и да бъдат при тези нови технологии, в които живеем сега, би могло наистина да се създаде един информационен център, в който да се публикува информация, която да дава публичност и прозрачност на работата на общината. Да. Благодаря. Следващия въпрос е, хората се вълнуват много, защо банката тая до театъра продължава с години наред да се руши такъв архитектурен паметник и за новата пък там банка, която се вложиха 4 милиона лева, който е собственика, мисля, че го знаеме, ние довършва, пък стои като един, бих казал, бардак. Аз се спомням, като бях ученик в Христо Ботев, тази банка работеше и между другото на няколко мои съученици и родителите работеха в нея, така че това беше място, където хората имаха работа. Бъдещето на тази банка, на този паметник на културата, който е направен, изграден в началото на миналия век, е
да се превърне в нещо като музей или в галерия, с който да показваме нашите дадености тук на Търговище. И мисля, че ако се направи достатъчно атрактивен, той би привлякал гости от съседните общини, а и от цяла България, разбира се. Но най-важното е, когато се прави такъв проект, той да бъде достатъчно добре обмислен, за да бъде в помощ на общината, а не в тегло на общината. Както вие казахте за другата банка, че не се развива, аз съм сигурен, че просто може би не е било правилната инвестиция, но така или иначе тя е частна собственост. Тя е частна собственост и не мисля, че общината в момента би направил нещо по въпроса. Но действително тази земеделска банка може да се превърне точно в най-привлекателната сграда от едно време за Търговище. И само да допълня, тя може да бъде използвана за много други дейности, които са обществено значими. Тя е прекрасна като архитектура. Така че нейните възможности са според мен необятни. Тя беше по едно време, ако си спомняш, беше ползвана за различни неща, просто се изостанаха. Така, сега към тебе има един такъв въпрос. Казармата. Отдавна знаем, че нямаме тук военна част. Отдавна знаем, че Министерството на отбраната предаде на общините. Как виждаш? Знам, че кмета и доктор Мирев и това се надяваха, че нещо ще се направи, проекти обаче до никъде. Ти как смяташ? Въпросът е към мен. Да. Казармата е на много подходящо място, където парк Роден кът е там, близко е минералната вода. До глухонямото се разработва в момента, мисля, че център, който да е за работа с деца. По-скоро усилията трябва да бъдат насочени точно към това. Част от програмата ми включва разработването в крайна сметка на тия минерални извори. Защо до момента не бяха направени тези постъпки, да бъдат създавани такива удобства за нашите граждани и за посетители? Така че, според мен, посоката би следвало да е такава. Разбирам, че въпросът е в друга посока, но... Дано бъдещия кмет това да вземе на въоръжение и да... Може ли аз да кажа няколко думи? Действа заедно с централната власт. Разбира се, идеята ви, господин Бойчев, е доста добра. Спорта трябва, разбира се, да се развива, но аз имам друго предложение. Казармата е така отдалечена от нашия, така да кажем, по-скоро извън града и тя... Става въпрос, че е по-към края на града. Това имам предвид. Трасе, което споменахте, е достатъчно комуникационно. Да, така е, няма спор за това нещо, но аз по-скоро с казармата или мястото около казармата си го представям като място, където реално да се измести, да кажем, Битака долу от Скопие, защото нашите съграждани в този регион плачат всеки ден или всеки петък за ситуацията, която се развива там. В същото време може и да се комбинира с нашия панаир, също да се провежда там. Става въпрос, нали, вече с катерушките, с люлките, защото пък хората, които живеят около Борово око, могат да ви кажат, че в рамките на една седмица, която се провежда дадения панаир, е изключително трудно да се стига до парка и се концентрира много огромен автомобилен поток и човекопоток се концентрира в този район и наистина за живущите е много неудобно, докато пък за сметка на това пространството около казармите е достатъчно голямо, което да успее да осигури капацитета за хората, които са там. А относно спорта в нашия град, вие споменахте за работническия стадион. Може да обърнем внимание също и на залата, която е на старото сградо училище. Тя в момента е в руини, така че може би по-скоро да се опитаме
да реновираме нашите дадености, нашите стари спортни съоръжения. Също така имаме нужда, може би, от нова официална зала, която да бъде, както вие казахте, да не бъде единствено дом за баскетбола, а и за всички останали клубни спортове, които да могат да тренират там и през зимата. Така че, мисля, че имаме достатъчно спортни съоръжения, които по-скоро трябва да реновираме, а пък казармата да се превърне в това място за панаира и за битака, за да все пак да улесним живота на нашите съграждани от тези квартала, за които казах. Само искам нещо да допълня. Засягате наистина много болна тема с битака, който е доопозициониран на Скопие. Относно реновирането на спортните бази, предполагам, знаете реалното им състояние какво е в момента. Да, разбира се. И колко би струвало това нещо. Аз не намирам за сполучлива идеята там да бъде преместен битака. И ще кажа защо. Нали, в крайна сметка там имаме стадион, имаме парк, имаме комуникации, имаме минерална вода. Тоест, в моите виждания, не казвам, че са последни. Тези, които сме ги обсъждали, това по-скоро би било за отдих, за хората, но те достатъчно са големи декарите, така че могат да бъдат съобразени допълнителни нужди. Това е, нали, моята обструкция, нали, към вас. Питат нашите граждани какво е отношението ви към нестопанските организации и бихте ли сътрудничили с тях? Не 100, 200% директно, още от въздуха от поле. Да. Аз съм черпил на 3-4, така бих казал, неправителствени организации. През тези години дори съм бил учредител. На времето имаше студентски отбор в В група. Един от първите там, въпреки че аз нямам претенции за футболист, но Съюз на част на земеделски стопани, асоциация на фермери и в момента съм член на Биоселена, която се занимава с стимулиране на биологичните медели, така че 200% и тук аз в предни кампании съм обявявал общински омбудсман по предложение на този сектор. Много ми е близък, те са си винаги били самишленици, сега може по някои въпроси, нали, да сме били на различни мнения, но аз ги приемам като партньори. Точно. И между другото, само за темата за казармите, наистина в момента активни, успешни кметове искат те първа да получат тези терени. Ние го имаме от 2012 година. При Мирев дори беше направено и проектиране. И после какво се случва? Нищо. Значи аз отворих тя е известна така като темата за студените досиета. Няма нищо срамно, това е чист факт. ОББ частен имот, окей, добре, ама ти не можеш да стоиш да гледаш как става втория археологически блок изоставен. Там е общински. Бившата механа забравихме ли, нали? Махнаха панелите, нали? Всичко е точно. Кое е всичко точно? Това са провалените общински приватизации, там е с договор с ангажименти. Той не може да съди ламбеншета купувача. Един активен кмет отива и му казва, или го правиш това, което си обещал да си подаде ангажимент, или го продаваш на друг. Трябва да има някаква движение, не да стоим и да гледаме. То било от предното метава едно, дет никога не е заработил през тези години, аз и него не го бях сложил в тая на антими на трапеица, нали, всички добре го знаете, и там пораснаха дървета. Стоим и гледаме и по-лесно, защото, нали, и то било частно и така, ама няма се оправдаване. Тук има една сграда на 20-50 метра от центъра, тя ще падне. Призрачна сграда до спортната зала. Какво чакаме? Вечер никой не вижда ли кой се събира там и какво става? Там стане някой бела. Така че такива оправдания за мен, нали, няма как да станат. А пък за НПО-то с удоволствие. Така, сега към края сме вече на нашия диспут. Позволявам, не както в телевизии и други, то ще зададе на онзи. Всеки от вас, на когото желае от кандидатите да зададе въпрос. Може един да му се наложи, трима да му дадат, на другия никак. Но всеки от вас, на когото искаш, Васко, може да зададеш въпрос. Може би към господин Радослав Бойчев. Да. Защото скоро се познаваме, не виждам нищо лошо в него, добър уважителен човек. Единствено не знам защо след назначаването му на депутат в нашата партия, той така я изостави. Не знам реалните причини за това. Когато ви избраха за депутат? Да, там ми назначава. Мисълта ми е... Да отговоря? Да.
казах, че съм спортсмен. Напуснах редиците на Има такъв народ, защото не отговарят действията на реалните проблеми, които са по-общини и национална политика. Там може би малко егото е в повечко. Аз останах приятел с тях, но политическата незрялост, която демонстрираха, не съвпада с моите виждания. И няма нищо лошо и странно да им кажеш, край бяхме до тук. В крайна сметка аз съм останал с всички добри отношения. Може да ги питате. Въпреки че съм бил определен като предател, доколкото разбрах. В крайна сметка аз не лепя етикети. Нищо лошо не съм, не. нищо не е казвало, просто Ти не си чул, но аз съм човек, който работи с информация, така че... Благодаря. А сега, скъпо приятелко, ти имаш право да зададеш на когото искаш. Аз искам да задам един въпрос на всички. Мисля, че да го дължим на нашите избиратели. Искам да кажете на балотаж кого бихте подкрепили. От тук ли да започнем? Ами аз за сега ще се въздържа от този отговор, защото имаме политически разногласия и смятам, че когато му дойде времето, ще се обяви нашата позиция. Кажи още са, кои са на балотаж. Да. Така, сега си ти. Аз призовавам гражданите на Търговище на балотаж и изберете нов кмет. Ясно. Краси. Значи, абсолютно категорично местната сглобка, дали Димитров, Хамди и Лязов, аз много добре знаем кой кого подкрепя и кой на кого е кандидат. Сега, така или иначе, трябва да сме реалисти и да допустим, че дали Димитров е на балотаж, 200% да стана зад човека срещу него на балотаж. Без значение кой. Без колебани. Аз поне съм убеден, че ще стигна до балотаж. Ще подкрепя себе си. Нали, извинявайте за... В рамките на шегата. Ами той е в рамките на шегата, обаче и аз отговарям по същия начин. Все пак работиме за балотаж, но в крайна сметка мисля, че всички трябва да разберем, че политиката е теория на възможностите и на дипломатичното говорене. Но в крайна сметка, действително, ние работим, аз и нашия екип, работиме за балотаж. Аз сега ще кажа последния. Добре, значи нищо лично, ние не сме все пак на рожден ден, аз мисля, че мога да се питаме всичко, нали? Без значение, аз мислех да питам много неща Дарин Димитров, но няма как. Избяга, дезертира, ще му пише и ще му говоря, той си знае. Но ще питам господин Асенов сега, от това, което наблюдавам, като ход на кампания, нали, впечатления, срещи с хора, нека да потвърди, че не играят приятелски матч, защото това тук, което в момента за мен е основен проблем на града и трябва да го преодолеем, с глобката местна ГЕРБ ДПС, мисля, че е хубаво да се каже, нали, кой срещу какво се е обявял. Аз, и да си потвърда и предното мнение, категоричен съм, нали, мисля, че е хубаво и да го заявите. Може да и попречи, примерно, това, че в парламента, нали, все пак си взаимодействат на национално ниво. Тук имате ли свобода за местна политика? Или някой ще ви почушни, може би, нали, позиция и така нататък. Това е интересно да се каже. Не е очертана ясната политическа действителност тук в момента. Кой срещу кого и кой с кого е. За мен са ясни. Зад мене седят тези партии, аз съм независим кандидат. ГЕРБ, зад тях седят коалиционен партньор ДПС. И ми е интересно и вашето мнение, което господин Красимир Русев сподели. Ами вижте, вие реално отговорихте на въпроса си. Така и господин Кирил Петков беше в участие вчера по телевизията и той каза, че така както Продължаваме промяната и Демократична България се коалирахме, така се получава и при ГЕРБ и ДПС. ГЕРБ и ДПС вече работят плътно и тук, доколкото разбираме в публичното пространство, се говори, че има такава уговорка те да работят заедно.
Аз мисля, че преди малко бях достатъчно критичен и в рамките на позволеното, така разбира се, в дипломатичното, да изкажа своето мнение за досегашното управление. И в крайна сметка аз съм човек, не малко пъти повторих, че съм човек, който е от частния бизнес и аз, ако не мисля, че предлагам нещо по-добро, аз щях да си продължавам с частния бизнес. Така че не съм съгласен със сигурност. И още нещо ще ви кажа, то така малко като смешка. Преди няколко седмици на едно публично събитие, човек от ГЕРБ, да не назовавам име, ме попита как ми се струва работата в администрацията. Дали аз се виждам да работя в администрацията. И за мен това си беше въпрос, дали не съм съгласен да съм заместник-кмет. Поне аз така го тълкувам. И отговорих на госпожата, нали, че има доста сериозна нужда за промяна в работата на администрацията и с толкова много документации, с толкова много бумащина, аз не се виждам как мога да съм на такъв пост и мисля, че бих помогнал много повече за нашата община и за нашите граждани като кмет, а не като заместник кмет или част от такъв екип. Благодаря ти за отговора. Просто излезе късно официалната позиция на господин Петков и аз също я чух вчера, заради това не знаех позицията е вашата. Краси, ако искаш. Не, аз се задавам. Добре, сега сме към края на диспут. Да, може, теб, че извиняй. Ти се отговаряш и партията. Право на един въпрос ли имаме само или? На един въпрос. Искам към всички кандидати и примерно господин Бойчев е до мен. Смятате ли, че опита ви, който сте придобил като ръководител на, доколкото разбирам, екип, който се занимава с охрана и сигурност, и опита ви вие ще разкажете, и опита ви, който сте придобил в редиците на МВР, това би ли ви помогнало за привличане на нови инвестиции в Търговище, за да подобриме живота на хората в нашия регион? Отговорът ми е категорично да. Успяхте да насочите въпроса, че се занимавам само с сигурност. Най-вероятно са ви подвели. Аз работя с много кадри. Това се казват системи за кооперативно сътрудничество в дебелите книги. Там професионалния, служебния и личния опит са на ниво, което подпомагат не само служителите, но и работодателите. Аз лично от тези хора последните 13 години се научих как да се водят преговори, как да се подпомагат. Това мисля, че е достатъчно ясен отговор. Скъпи съграждани, преди да дам последните 30-40 секунди за пожелание от страна на кандидатите, бих искал, ако има някой от вас да каже нещо на кандидатите, дали в общ план, дали в единица, но това да излезе от името на присъстващите. Провокираха последните думи, които се казаха относно коалиция и така нататък. Съжалявам, господин Бойчев не ме вижда и много се радвам, че тук на масата виждам опитни хора като господин Русев, доени в журналистиката, Маринела и млади хора, които искат Търговище да се промени. Нямам избор, всички трябва да искаме само това. И дано пожелавам ви хората от тази маса да виждаме някой от тях бъдещ кмет. За мен най-добре да е Маринела, защото ние се подкрепяме, сме екип, но имам един такъв въпрос. Тъй като казахте за коалиции, мисля, че дали се давате сметка, говоря за младите кандидати и амбициозни млади хора, защото господин Русев, неговото мнение го знам и критиките, как се работи в един общински съвет, вие ставате кмет. Въпросът ми е един да ми отговори от вас, който избере. Ставате кмет, имате подкрепата на общината, в общинския съвет обаче, както гледам на къде вървят нещата, вие нямате подкрепата на поне две от политическите сили, които ще представляват мнозинство.
много ви трябва да промениме в парк да се направи казармата. Внасяте едно решение, гледате ни наведени глави и отчита системата, не е прието решението. И следващо, и следващо. Как ще направите така да убедите Общинския съвет, който не говоря да е враждебно настроен? Казвам го от опит, защото съм бил 4 години председател на Общинския съвет и знам как съм събирал партия по партия и как всички са казвали, не, това не може, това е партийна политика, отгоре ни казаха, тогава ще бъде. Много е трудно, пожелаваме го да успеете, но дали си давате сметка за това, че ще работите в среда, в която ще ви се противопоставят решенията, не говоря за мнозинство 2/3, говоря за обикновеното мнозинство, което трябва да събирате за всяко едно ваше решение и всяка ваша идея. На този въпрос искам един от кандидатите да отговори как го вижда той самия, как ще се пребори с това. Благодаря ви за въпроса. Той е изключително актуален в днешната политическа ситуация и аз мога да ви дам пример с това реално какво се случва в националната политика. В момента с 63 депутати Продължаваме промяната, Демократична България успяват да изпълнят своите обещания и своите промени, които са обещали на избирателите си. В момента 62 от 66 реформи са постигнати и само се замислете, че хора като Бойко Борисов и Делян Пеевски се съгласяват за съдебна реформа. Така че, ако докажем дипломатично на хората в Общинския съвет, че дадено гласуване ще бъде в полза на хората в общината, ако те не се съгласят, това си единствено тяхна грешка. И аз съм сигурен, че има достатъчно мислещи хора, ще има достатъчно мислещи хора в Общинския съвет, които да са на моето мнение. И опита ми до сега, аз съм вече 8 години на ръководни позиции, споменах 4 години последно като директор на завод. Налага се да се работи с хора, които не възприемат първоначално идеите. Обаче, ако човек е достатъчно дипломатичен и не подхожда остро като диктатор, всичко е възможно. Само искам да добавя. Господин Даскалов, не се виждаме. Благодаря ви първо за въпроса. Ви сте човек с опит. Наистина качеството на общинските съветници и листите, които са, хората ще имат избор, е от съществено значение. Ще споделя мнението и на господин Асенов, че там инициативните хора би следвало да имат превес. Тоест, някой ще бъде ли против, за да може да се направи нещо благо за тази община? Ако той е против и дълбоко партийния интерес го е налегнал, той не е за там. Но съм напълно наясно с трудностите, които ме чакат. Евентуално, ако бъде извърнал. Да, може, разбира се. Заповядайте. Благодаря за този въпрос и аз искам да добавяш нещо. Нищо не е решено. Предстоят ни изборите. Те първа този общински съвет ще се сформира, да. Заради това искам да апелирам към всички наши съграждани, излезте и гласувайте, защото ако досега не ви е харесвало, и занапред ще е същото. Но ако избирателната активност е висока, вие ще покажете вашето мнение. Така че излезте и гласувайте. Излезте и гласувайте. Ако не е за мен, има достатъчно кадърни хора с всички на тази маса. Излезте и гласувайте. Вас, които сложи началото на последния въпрос, да се обърне. Имам въпрос. Моля? Да, заповядайте. Здравейте на всички, казвам се Александър Стиганов. Преди да задам въпроса, който съм подготвил, искам да започна с думите на един велик човек от историята. Аз като историк винаги се оповавам на нея. Както е казал Мартин Лутер Кинг младши, имам една мечта или имах една мечта. Аз имам една мечта. Тази мечта е свързана с това никога да не ми се налага да напускам родния ми град. Много мои връстници, много мои приятели, познати, а и дори родителите ми, потърсиха по-добър
по-добро бъдеще, по-добър начин на живот извън Търговище. Аз имам много малък тази мечта никога да не напускам Търговище. Нали, ако говорим глобално, никога да не напускам България. Не искам да отида в Варна, не искам да отида в София или в Пловдив, за да търся по-добро бъдеще. Не искам да отида дори в Германия, ако говорим, нали, на национално ниво. Имайки преди тази моя мечта, искам да попитам всички кандидати за кмет. Бихте ли се обединили за по-добър град? Бихте ли се обединили за по-добро Търговище, Търговище на гражданите? Смятате ли, че въпреки политическите ви различия, вие може да работите в екип? Дори само един от вас е кмет. Дори и човекът, който отсъства да бъде преизбран за кмет, смятате ли, че може да се борите с тези пипала, които са се пуснали от национално на местно ниво? Благодаря. Да. Сега аз ще кажа от името на всички кандидати как аз го виждам, нали, с моите години и участие в различни. Казал съм го и на даже и на сегашния кмет, казал съм го и на Краси. Който спечели битката за кмет на Търговище и направи първата крачка в кабинета си, той от този момент не е представител на никоя партия, коалиция. Той е представител на обществеността на Търговище. И каквато и да е добра, бих казал, стъпка, някакво предложение, някакъв проект да дойде даже от най-големия му идеологически дори съперник, но тя е добра за града, тя трябва да се воюва за нейната реализация. Ако някой мисли друго, яче да го каже. Да. Благодарим ви за въпроса, мисля, че е много важен. Аз искам да кажа следното, че като човек, който е живял, колко се пада, 12 години извън Търговище, мога да ви кажа, че 5 години в град Правец ми откриха мирогледа за това как мислят различните хора от нашата страна, от различни наши кътове на страната, как мислят тези хора. По същия начин, когато в продължение на 7 години живях в Англия, аз видях, доста често бях в командировки из Европа, видях как мислят европейците в развитите страни. И според мен е хубаво да имаме тази възможност да пътуваме из Европа, било то по работа, било то като туристи, за да видим какво има хубаво в Европа и разбира се в целия свят, за да можем тук да го имплементираме в град Търговище. И искам да кажа, да акцентирам върху още едно нещо. Аз съм един от тези хора, за които вие казахте, че са били на други места. И искам да съм сърцето и да искам да съм двигателя, който ще започне промяната, за да се връщат всички хора, които са излезнали от Търговище. И аз искам да ти благодаря за въпроса. Удоволствие за мен е да видя такъв млад мъж, толкова да плъмти. Аз тук не видях сред нас да имаме различия. Но тук сме допълващи хора. И да, който да стане кмет, трябва да привлече именно такива хора, които милеят за тази община. Благодаря ти наистина за въпроса. Сега имате право в рамките на 20-30 секунди. Само и аз да кажа. Може, да заповядай. Аз искам да ви кажа, че вероятно е нужно повече време и опит на човек, за да осъзнае, че изборите са просто един способ, при който хората да се подредят на определени позиции и да си разпределят задачите. Но основната цел е тази – да работи за града и да работи за бъдещето на Търговище. Бъдещето на Търговище, това са младите хора. Така че изборите ще свършат, но ние ще трябва да работим заедно и да бъдем в полза на обществото. Да, благодаря. Последни 20-30 секунди да се обърнеш към твоите избиратели или към хората въобще. Аз искам да кажа, че Търговище и община Търговище не е на няколко партии на определени хора. Търговище е на всички нас. Заради това вашето решение е важно и нека всеки да понесе тази отговорност, да излезе да гласува, да се види реалния резултат, желанието на търговищените. Благодаря. Аз искам да пожелая на избирателите мъдри решения. Браво!
Значи категорична промяна. 29-ти, знаете, правим поне в Търговище 2 избора, и за кмет, и за съвет. Само една препратка. Аз мисля, че на тая маса всички много обичаме Търговище. И аз преди много години, 96-та си бях отворил пътя в чужбина, живях 6 месеца в Германия. Не е моето. Така че въпреки всичко, щом сме останали тук, мисля, че с никой на тази маса колегите нямаме сериозни различия, но лично аз, с лицето, което не ни удостои, след 2 мандата кмет, нямам друга политика и нямам друго мнение, отношение. Писал съм го и ще продължавам. Едно да не се налага, нали? За новия да напиша бяла книга, ако може. Искам да призова хората да излязат да гласуват. Само масовост може да минимизира вредоносните последствия от контролиран и купен вод. А такива сигнали започват да пристигат. Нека бъдат наистина мъдри в решенията си, да си изберат общински съветник, да си изберат кмет на кметство, да си изберат кмет на община. Именно в този синхрон, който трябва да бъде постигнат, може да постигнем просперитет на нашата община. Благодаря ви. Аз искам да се обърна с апел към нашите съграждани, както и всички останали споменаха, да излезнем да гласуваме, да повишим изборната активност, да изберем кмет, който показва, че не го е страх да се опълчи на местните феодали, както до сега е било, да изберат кмет, който вижда как Търговище може да се развие, и да изберат кмет, който мислят, че ще ги слуша и ще изпълнява всичко за общината и обществото. Скъпи съграждани, мисля, че диспута, който проведохме с 5 от 6 общи кандидати на Търговище, премина изключително дружелюбно помежду им, въпреки че всеки носи от своите политически партии, от своите други симпатизанти своята разлика. И даже да ви кажа нещо, което ще прозвучи малко така смешно. Ако аз бях този, който ще съм бъдещия кмет на Търговище, всички щя да ги привлека да са на работа в община Търговище. Защото всеки от тях носи нещо, което ще надгражда онова, което е било до сега. Но тъй като един от тях може би ще бъде, дай Боже, кмет на Търговище, аз смятам, че той и от тази среща с вас, и от тази дискусия и диспут, който проведахме, той се е извадил носната поука и ще реализира онова, което трябва, за да може Търговище утре и в бъдеще да има друга визитна картичка и друго бъдеще. Благодаря на всички, благодаря и на вас.